Нека изчака. Добре, май в момента камерата снима, тестваме звука, дали записва. Говорим си 1, 2, 3, 1, 2, 3, проба. Какво ще се случи сега? Ще видим звука, дали е хубав. Да, микрофона го бърка. Добре, Стига. Правим тук с Антони от фотосинтезис. Здравей. Привет. Привет. Тестове Май ще за с микрофони. другия адаптер. С другия адаптер. Тоест, адаптера какъв е? TRRS? Най-вероятно да. Добре. Айде да видим. Само ще го спра видеото за сега. Да, сега снима. Добър ден. Добър ден. Благодаря за съдействието на фотосинтезис. Моля. Дано продължи да е с това качество по време на карането. Дано. Свършихме работа с фотосинтезис. Купих едно устройство, което ще видите по-късно, а да видим дали ще има по-добър резултат. Да мога да ви представям бъбливите ми глупости по време на каране. Чао за сега! Здравейте от моето импровизирано накратко студио. Реших най-накрая да спра да ви тормози с гадния си звук. И преминаваме към системата HoloLens Wacom 2. Към тази система обаче върви конектор Boya. Не знам как се вижда. TRS. Преход към Type-C. Нямам търпение да споделя този страхотен момент с вас. Със съдействието на, както видяхте, на фотосинтезис Антони. Мерси, Антони, жив и здрава си. Китайска марка от висок клас. Системата се характеризира с това, че е с два микрофона, 9 грама всеки. Голямата кутия се явява зарядна станция. Ето трансмитъра, който е към групата. Ето това представляват микрофоните. Представете си каква технология. 9 грама всеки един. С него, ако не успея да ви представя емоциите си от карането, съжалявам, не е до технологията, до зад говорилното устройство. Представете си, в това нещо е вкаран микрофон, трансмитър, управление. Технологиите са много напред. Два са такива. И кутията е зарядна станцията. Може би не трябваше така късам тази опаковка, за да си я имаме. Кой може към кутията? Я да видим тук. Кълъв. И в кълъфа има нещо. То са кабели, кабелченца. Аха. Добре. Така. USB към USB-C. Аха. Това е те наречената страхотна
страхотна система за захващане на врат. Ето го и адаптера, т.е. кабела към трансмитера, който има извод към чинч 3,5. Тук е управлението. Кабел Type-C. Значи това трябва да ми седи някъде на каската. Ще трябва да ми седи на каската. Каската не е в мен в момента. След което много съм зле с технологиите. Много. В принцип не съм, ама не знам защо този звук така ми се опъва. Тук има Type-C към Type-C. Само че на 90 градуса. Добре. Добре. Можете да ги направите да се ползват още един път тези Type-C към Lightning куплунг. Това може би когато се използват микрофоните за телефон. Ето и те наречената заешка опашка. И какво сега? Така. Само че някъде трябва да има и магнитче. Това е с щипка. С магнитчето бяха по-скъпите технологии. Не. Трансмитъра с щипка. Я да видим. Ето това е с магнит. Так. 1, 2, 3 проба, 1, 2, 3 проба. В Русия съм. Сега ви пожелавам, че аз ще започна да се запознавам с тази технология и силно се надявам тази година да успея да ви предавам качествен звук. Да се забавляваме, не да има изтезания. Още една заешка опашка. Чао и до скоро!